Вали Зафиров след победата на Лута с 2 на 1, как видят в боя? Труден матч. Първото по време така доста грешки имаше и в нашия отбор. Въпреки, че поведохме, не беше сигурно как ще завърши този матч. Успяха да изравнят, но второто по време мисля, че показахме категорично, че сме по-добрия отбор и заслужено победихме. Как видя твоето включване след контузията на Венци Василев? Бързо ли успя да се адаптираш и имаше някой един отбор с Мартин Камуров, който го надигра? Ами, предполагам, че съм се включил добре, така поне казаха треньорите. Радвам се за това. И да, имаше много добър нападател Мартин Камбуров, имаше сблъсъци, но радвам се, че успяхме да му противодействаме, за да ни отбележи заравнителен гол. Така че за моето включване смятам, че добре се включих. Как си игра на това тежко време? Доста задушно, може би не чак толкова като би играл си. Да, трудно е. Трудно и за двата отбора. Видяхте и второто по време, особено поспадна и малко темпото. Но това е положението. Играем каквито са условията. Ще играем така, че и ще играем всеки матч за победа. Къде спечелихме матча според теб? Бяхме по-настоятелни и търсихме победата повече. И мисля, че, както казах, второто по време показахме повече класа от отбора на Локомотив и заслужено победихме. Беро стоя по-добре физически второто по време и като цяло в мача, въпреки че играхте важ в четвъртък, имахте много малко време за възстановяване. Да, но ние винаги казваме, че това не е проблем за нас да играем през 3 дена мачове и мисля, че го и показахме днеска, стояхме доста добре физически, така че няма проблем за физическото състояние. Как сте чисто кондиционно, защото и старши тренер Петър Хлопчев каза, че ранните мачове не дадаха добра възможност напълно да разгърне тренерския щаб потенциала, който иска от вас като чисто кондиционно и физическо състояние? Смятам, че особено второто по време се пролича, че чисто бегово надбягахме отбора на Локомотив. Така че функционално сме добре, това е мое мнение. И това е. Мачовете помагат ли ви сега, че ще бъдат малко по-разредени, следващия матч ще бъде реално следващата седмица? Ще видим, надявам се, ще имаме малко време за почивка. Действително тук последния месец през 3 дена пътувания много не се насъбраха, така че ще имаме време да отдъхнем един ден, може и повече, и ще се готвим за следващия матч. Благодаря.